Здравейте, добри хора! Ние ще правим с вас палачинки. Чупвам 2 яйца. По желание моите са домашни. Разбърквам ги. Добавям 1 чаша прясно мляко. Със същата чаша вода, 1:1. Разбърквам. 1 чайна лъжичка сол. 1 чайна чаша брашно. Постепенно добавям, разбърквам. Това е сместа, толкова е лесно, бързо. Гарантирам ви 3-4 дена не мърдат палачинките, мекички са, може да ги съхранявате в хладилника. По желание може и с захар да добавяте, вместо сол се добавя захар. Разбърквам ги добре и сега ще ви покажа как ги пека. Това са готовите палачинки. Моля, абонирайте се за канала и дайте и по един палец нагоре, ако сте го харесали, ако сте го гледали до край.